ви звучи някой да дойде вкъщи да изчисти дивана, матрака или килима вместо вас? Кой според вас трябва да чисти вкъщи? Мъжът или жената? Това е въпрос към съпруга ми. Май никой като цяло. Жената. А вашата жена колко често чисти вкъщи? Всяка седмица прахосмокачката и аз. Президент. Не мисля, че сме го практикували. Може би веднъж годишно. Ами, някога сте разливали някое кафенце? Слагаме и специален спрей, дето блокира мърсотията. Сокове, мляко. Даже по-често. А какво мислите? Как ви звучи някой да дойде вкъщи да изчисти дивана, матрака или килима вместо вас? Това би спестило време. Прекрасно. Като много добра идея. Килим, диван, всичко на 50% отстъпка. Благодаря. Заповядайте, ваучера ви, Благодаря ви. както един флаер, заповядайте, Благодарим. който може да използвате в рамките на една година, когато пожелаете и за която услуга пожелаете от сайта на Чистим.bg.